при стриктно спазване на противоепидемичните правила, вчера в почти безлюдното село Ковачево, община Сандански, спазиха двувековната традиция да честват храмовия празник на църквата, посветен на свети Атанасий Велики. Храмът в селото е построен през 1823 година и само след две години ще чества своя достолепен 200 годишен юбилей. Празникът, който по календар трябваше да честваме на 18 януари, но поради работния тогава ден го отложихме за събота, което се допуска от църковния канон, обясни местният свещеник Юлиан, свещенослужител на Светата Неврокопска митрополия. Малцина жители и бивши съселени от Ковачево все още ревниво спазват традицията да се чества храмовият празник, като се съобразиха с разпоредбите на кметския наместник Красимир Кисов и на свещенослужителят Илиян, ритуалът да се извърши на открито. Гръцки народ, и го запази от твоята закрива в мир! Спаси Господи, помилай високо преосвещение си митрополит, нас сърбим всички православни бис... Мирните дисциплинирано влизаха само по двама-трима в църквата да си запалят свещ, а ритуалът се проведе изцяло отвън. Осветен бе традиционният курбан, който се раздаря на мирените за здраве. На патронният празник на църквата в Ковачево се проведе и редовният атрактивен търг на дарени от богомолците кулинарни изкушения и предмети за бита. Два лева! Пет лева първи! Пет лева първи! Шест! Шест бе! Шест лева първи! Събраните средства ползваме за ремонт и поддръжка на църквата и няколкото параклиса в землището на Ковачево. Благодарение на това, наскоро успяхме да подновим изцяло покривът на основния ни храм Свети Атанас. Похвалиха се от църковното настоятелство. В народните вярвания се счита, че в денят на Свети Атанасий Велики зимата започва да си отива.